И дойде ред на най-деликатната тема, айде да видим колко ще се припознаят. Ако си с някой заради парите му, това не е връзка, това е проституция на разсрочено плащане. Ситуацията е трагична. Колко трябва да си кух, за да наливаш време, пари и нерви в жена, която не може да даде нищо друго, освен претенции, голия си гъс и празната душа. Жени, които не искат да работят и да се развиват. По цял ден лежат, имат се, ходят на процедури и чакат на готово някой да им нареди живота, харчейки парите на поредния глупак, който после ще се фука с нея, докато вече са претикали още няколко играча като него. Само и само да се ориентира на кой пръст са по-широки. Не ми го побира ума, колко задръстени мъже има, които инвестират в такива бездарни жени. Плащате луди пари за тези кални дупки, прекарали повече членове от стар раздрънкен автобус. Дъното на дъното. Мъже, време е да спрете да храните паразити, тя не е трофей, тя е букук, гаврена и подхвърлена от свиня на свиня. Срам и позор за родителите си. Истинската жена не ти точи джоба. Жената и мъжът трябва да работят съвместно за изграждането на тяхното бъдеще. Обаче, браковете по сметка раждат деца с разбити семейства. Майките не ходят по любов, а скачат от единия на другия, водени изцяло от материални си прищявки. Те не раждат от любов. Децата, които раждат, са отчаяни опит да задържат чичото с парите, за да не я смени с някоя друга, по-млада и по-гладна от нея и да изпре кранчето. Да си такава майка е най-голямото престъпление. Детето израства с нарушена ценностна система и създава нови разбити семейства. Мъже, искате ли дъщеря ви да мачка чаршафите на някой по-възрастен от вас? Леката жена няма на какво друго да я научи. Още на 15-16 години и вече дъщерите са превърнати в копия на майките си. Тато си джуки, гърди и кой знае още колко корекции. Леката ти жена превръща дъщеря ви в нейна още по-лека версия с твоите пари. Онези пари, с които се надуваш, че си подсигурил семейството си. На 20 години тези вече обезобразени момичета имат повече бройки от майка си. Получили са летящ старт в кариерата. Топ бъдеще. Избирай внимателно с кого си лягаш, защото оттам почва бъдещето ти. Или си мъж, който гради, или си спонсор с рога.